Book 2 23 Изучаване на чужди езици Изучаване на чужди езици Къде сте учили испански? Къде сте учили испански? Можете ли да говорите и португалски? Можете ли да говорите и португалски? Да, говоря и малко италиански. Да, говоря и малко италиански. Мисля, че говорите много добре. Мисля, че говорите много добре. Езиците са доста близки. Езиците са доста близки. Аз мога да ги разбирам добре. Аз мога да ги разбирам добре. Но говоренето и писането са трудни. Но говоренето и писането са трудни. Все още правя много грешки. Все още правя много грешки. Моля, поправяйте ме винаги. Моля, поправяйте ме винаги. Произношението ви е много добро. Произношението ви е много добро. Имате слаб акцент. Имате слаб акцент. Разбира се, откъде сте. Разбира се, откъде сте. Какъв е майчиният ви език? Какъв е майчинът ви език? Посещавате ли езиков курс? Посещавате ли езиков курс? Кой учебник използвате? Кой учебник използвате? В момента не зная как се казва. В момента не зная как се казва. Не се сещам за заглавието. Не се сещам за заглавието. Забравих го. Забравих го.